Cheers, man. Коста е банда, так му закусихме и сега отиваме да правим първите дейности от проекта. В момента ще разяснявам целият проект, който се прави, който няма да се прави. Точно за 300 фотографите, които ще се поврежат да имаме видеа и снимки от проекта. Нека отиваме да ги видим. Подготвили се с гимбалче, с гимбал, с дрон, с камери, мамери, работи. Обзето това са ученици по аудиовизуални технологии и ще снимат по време на целия проект. 6-7 човека ще се подвижат на гърбили си. Ето ги разбойниците. Тук даже на девойка и се вика мойка. Ето ви професионалистите, които ще снят цялото събитие. Коста банда, отиваме да видим терена, където ще играят шампионите утре. Ето ги целият отбор футболяри. Байер Мюнхен. Бано, кажи как закъсняхте. Не сме закъсняли, просто на лека аварийка и няма се първи ловец. Мотора на мотора. Не можах да се върна, бях много на бе. Като цяло леш. Шампионите, ако пристигнахме на игрището с Валю Великана
Ivana. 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 I Chris. I Badziuk. Nie górę za drugi gryć tam jest. Edu, i igrището на стрит футбол, това е нещо подобно на турнира на Неймар, нали? Да. Ще играе 3 на 3. И така. И ще спечелим. Заобиколени сме от турска култура. Ивал. Ето ги нашите състезатели загряват за утрешния матч срещу италианският и португалският. Вало велика на стопката, Ивана, Крис и Ивана. Дайте шампиони! Как е банда? Так му вечеряхме и за днеска приключихме. И понеже е супер тъмно в стените, имаме само две лампи. Две нощни лампи. И светя с телефона. Пак не се вижда много, както и да. И общо взето ходихме да поиграем малко футбол, да видим къде са игрищата, където утре ще играят участниците. Ще играе 3 на 3, като във всеки отбор трябва да има на терена две момчета и едно момиче или едно момче и две момичета. Това беше всичко за днес. Ще се видим утре.